Ало, агенцията ли е? Да, здравейте, какво ще желаете? Искам да си купя жилище. Моля за малко повече подробности. Тристаен, непреходен апартамент, ново строителство. Искам да е изцяло южен, на 3 или 4 етаж. Какъв? Казах непреходен. Да има и тераса, да не е обаче много голяма, нито пък много малка. Задължително да има гледка, ако е към Витоша е бонус. А към Стара планина става ли? Да. Добре. Също така искам да е на централно и комуникативно място, да има поне една метростанция и спирки на 3-4 автобуса, но да не е пък прекалено шумно. Искам да е по-тихо, да е спокойно. Ако няма парк наблизо, поне някаква градина. Разбирам. А в кои квартали предпочитате? Да, център, най-много широк център, нещо Лозенец, Изток, Изгрев, такова. А с какъв бюджет разполагате? Ами 382 000 лева. Ако обаче е готов за живеене и няма нужда от ремонт, бих дигнал с още 50-60 хилки. Нещо друго? И брокерчето. Забравих да кажа, задължително в цената трябва да влизат поне 2 паркоместа. Подземни.